И здравейте всички, които ме гледате. Аз съм Марко 999 и тук се с първи епизод от моят Minecraft Survivor в сервер. Ето в описанието. Тези диамантини работи, ако се чуете откъде са ми. Знаете ли какво? Нищо не разбирам. Не се вижда много добре диамантите пак. Да. Тия неща не се чудете откъде ги имам. От кит. Който кит сега не искам да използвам, защото... Защото ще изхъба първо тия неща, вижте. Форчун, въобще е идеално. Това слагаме го. Това. Така може да е. Ето даже сега ще взема кита. Ето го. Ето го кита. Обаче аз ще го прибера сега, защото ми трябва. Тук на миничка съм почнал. Закупал съм се, защото сервер е PvP. Няма много торчове. Сега ще си направя торчаци. Така, окей. IP в описанието ще имате. Ама няма да правя нещо, кой знае кой интересно този епизод. Ще си копам. Оу, шит. Ако не знаете как да видите китовете, просто ги бидете как, на кой начерта кит. Сега The Tools ми, ако виждате е зачертан, защото не мога сега да го взимам. Но защото нали преди малко го взех. Забирам този камък за къща. О, efficiency. За това. Айронче. Така още. Няма повече. Жалко. Чувам лава. За сега се оттегля. До мен има къща и нататъка, като излезеш от дупката и нататъка. Обаче аз няма да рискувам сега да излязам. Не съм толкова глупав. Защото има всякакви диамантини шпаняци. Мога да ме килнат. Много лесно. Така това ми трябва да го направя, защото трябваше. Съм намалял звука. Да. Окей. Сега. Чакаме това да се изпече. Се направя на 20, защото макар че е хубаво да чувам, ако идва някой. Точно се види името на първо място, но за по-сигурно. Така, хубав кит. А Kit Tools няма какво да ви показвам. Ето го Kit Tools. Ай, ще ви го покажа. Просто Kit Tools пишете и ви дава това, но на мен не ми трябва сега този. Той е по-хубав, естествено. Това не знам, що говори още. Така, мене ме е страх да... То няма никой бе, ме е страх. Страх ме е да не излязе, да не ма килни някой. Ма чатне на хубаво. Газ за дърво. Малко се забелязва, така че има
Мало някой, ама къде кучпука. Много пък ще знае, че съм аз в тая дупка тук. Като видят кабел столне, ще осъзнаят те да не са някакви прота. Ще направя така. Вземем повече кол. Ами ние общо взето тук този епизод нищо не правя. Това като се изпече ще продължа. Ще пусна пак. Окей, тук сме. 12 черквам. Колко ме? Чем да копам. Копам да. Окей. Обаче тръгвам този път насам. На различни посоки да направя. Ко стана? Ко ще кажете? Тръгнах на тази посока и веднага е рана. Къде е рана? Оу, мен! Точно го изкопах. Сега не съм качвал от бая време клипове. С RAW 266 може би тук ще играеме. Ще снимаме. Ще видим. Ще видим как стоят нещата. Аз днеска съм почивен ден, т.е. вторник, 20 и някой си там. Ден на даскалото е. Той е Крушчов Ялбров, 5 основно в Сливен, ако го знаете. А всъщност сервер се казва Slivencraft. Това е... Оу, мен! Тук е имал някой. Тук е имал някой. Не, тук е имал някой. Бягай. В принцип, където е имал някой. Така че не е взел много работи, ама оня голта и там го не го е взимал. Сте. Айде да изпеча този буклук. Да, марката съм. Вече само с това именце ще си играя. Мисля това да е за този епизод. Надявам се да ви е харесал. Втория епизод ще го снимам. Не знам кога ще го снимам. Утре или днес, може би. Не знам. Ще видим. Това беше за този епизод. Не правих кой знае какво. Нищо не правих всъщност. Само си копах и си говорих. По-голямата част от клипа беше говорена, няма значение. И да, до следващия път. Чао!